Здравейте отново, скъпи приятели, братя и сестри! Искам да продължим тази вечер с поучението за Йосиф и нека Бог да ни даде да ни спори поучението, за да може да го приключиме и завършваме една поредица върху Йосиф и неговия живот и върху това, което Бог има да ни каже чрез него и в сезона, в който той е живял, сезон, където се е изявила много Божията слава. Искам да продължа от там, където спрях миналия път. Говорихме малко за характерът на Йосиф, също говорихме и за характерът на неговите братя и за това откъде се е появил конфликта и проблема между тях. И искам да започна сега, след като Йосиф беше вече в дома на Петефри и с това, което го постигна там. Знаеме, че след като беше продаден, Петефри го купи и го постави в своя дом слуга и Йосиф започна от най-ниското ниво на слугуване. Но, както в Библията се казва, и Господ беше с Йосиф и той благоуспяваше и намираше се в дома на господаря си египтянина. И като видя господаря му, че Господ е с него и че Господ прави да успява в ръката му всичко, което върши, Йосиф придоби благоволението му и стана личен служител. Видяхме, че през всичките нива на слугуване, което е минал Йосиф, Бог беше с него и всичко, което той вършеше, беше добро, беше перфектно и се забелязваше, че има разлика в неговият начин на работа, в неговия начин на слугуване и неговия господар го забеляза и за това започна да го въздига и да го поставя до там, че той стана като управител на неговия дом и самия господар предаде всичко в неговите ръце. Но ето, че се случи нещо. Бог се беше захванал с Йосиф наистина да го въздигне, да царува и да го направи господар и да му повери голяма отговорност, но и да изпълни сънищата, които му беше дал. Но знаеме, че Божият начин и Божията форма на царуване са различни от нашата човешка форма на царуване и начинът, по който ние мислиме. И Бог започна да го обучава, наистина да бъде господар и владетел. И виждаме това, което се случи в дома на Петефри. Неговата жена искаше да има интимност с Йосиф, но Йосиф се отказа от това, като каза: не мога да съгреша против Бога, за да го направя. И съответно жената на господаря му го наклевети и го обвини несправедливо пред господаря му, че седно Йосиф беше извършил това дело. И вижте какво се случи тогава. Нека да прочетем само тези стихове и после разсъждаваме малко. Вижте какво каза Йосиф, когато получи това предложение. В дома, в този дом няма никой по-голям от мене, нито е задържал от мене друго нещо, освен теб, защото си му жена. Как да сторя аз това голямо зло и да се греша на Бога? Да се греша на Бога. Забележете това нещо. И последствията, това, което се случи. Като чу господарят думите на жена си, така ми стори слугата ти, гневът му пламна и господарят взе Йосиф и го хвърли в крепостната тъмница, където заключват царевите затворници. И той остана там, в крепостната тъмница. Защо се случи това на Йосиф? Много често задавам въпрос. Първо, разсъждавайки върху целият му живот и цялата история през това, което е минал, ние казваме, не е ли достатъчно на този човек, че беше несправедливо предаден от братята си и хвърлен. Несправедливо получи тази омраза от братята си
И не е ли достатъчно мъката, която той изживя, да бъде разделен от бащиния си дом, да отиде в чужда земя, да не знае език, да не знае неща, да започне от човек, който е бил най-желания син на баща си, най-любимия, е получавал цялото внимание и на него му се е слугувало. Изведнъж той да започне от нищото и да бъде слуга. И тък му започна да се подобрява неговия живот, малко или много от позицията на слуга. Той беше в най-добрата позиция, беше управител, не се отнасяха към него като слуга. И още веднъж, сякаш тази история се повтаря наново. Защо Господ допусна това? Защо се случи така, че тази жена го несправедливо го наклевети и говори против него, и той отново беше хвърлен в тъмницата и пожъна нещо, което той не заслужаваше. Номер едно, искам да ви дам един отговор, който много смятам, че е правилен, ще ви дам разсъждение върху тази история. Може би много от вас се задавали този въпрос: защо Бог го допусна? Защо Бог допусна да се повтори едно и също нещо за втори път в живота на Йосиф? Един път несправедливо предаден и му се случи това, е продаден от братята си. Втори път той дава всичко от себе си, добър слуга е, господаря му го обича, отново има тази любов, както преди имаше от баща си, сега има от господаря си, същото благоволение и наново му се случва същата история, само че от жената на господаря му, несправедливо обвинен, оклеветен и хвърлен в тъмница. Това, което аз вярвам, че пътят на Йосиф трябваше да мине в тази тъмница, през тази тъмница. Тази тъмница му беше пътя до неговото царуване. Точно в тази тъмница той срещна виночерпеца и хлебаря. Хората, които един от тях беше врата, през която Бог да го издигне, той да влезе и да стигне до фараон. Може би, ако си беше останал в къщата на Петефри, никога нямаше да бъде представен на виночерпеца. Никога нямаше да го познае. Никога нямаше да има контакт с него. Единственият път, където можеха да се срещнат, беше тъмницата. И Бог ги постави и двамата на едно и също място. И виночерпеца, и Йосиф. И затова аз мисля, че пътя на Йосиф до неговото царуване минава през тъмница. Не е ли толкова абсурдно? Как би ти изглеждало да се случи това нещо на теб или в момента, в който да живееш, Бог да ти е говорил за добри неща, за големи неща, за благоденствие, за царуване, и в един момент обаче ти да се намираш или в робство, или да се намираш в тъмница. Би ли продължил да вярваш на Бога и да знаеш и да го приемеш, че това е просто път, който ти трябва да минеш, за да стигнеш до крайната цел? Или много пъти ние, минавайки през всичко това, ние се отчаиваме и спираме да вярваме, и най-интересното, ние задаваме един въпрос: къде е Бог? Когато сме в ров, продадени, наклеветени, когато мислим, че не заслужаваме това, което ни се случва, когато за втори път преживяваме едно и също нещо и попадаме отново и се връщаме назад и в по-лоши условия, в затвор, логичният въпрос, който задаваме, е: къде е Бог? Къде е Бог? Защо няма го? Вижте какво се казва тук. Но Господ беше с Йосиф и показваше благост към него и му даде благоволение на тъмничният началник. Тъй, че тъмничният началник предаде в Йосифовата ръка всичките затворници, които бяха в крепостната тъмница, и всичко, което се вършеше там, той го вършеше.
Тъмничният началник не наглеждаше нищо от това, което беше в ръката на Йосиф, защото Господ беше с него. И Господ правеше да благоуспява във всичко, каквото вършеше. Не е ли странно съжителство тъмница и Господ? Клевета и Господ. Робство, затвор и Господ. Винаги Бог свързваме с свобода, с изцеление, с благополучие, с благословение, с щастие, с хубави неща. Винаги Господ е източника на тези неща и ние го свързваме с това. Но тук много интересно съжителство. Тъмница, Господ. Затвор, лишаване от свобода. Не можеш да видиш слънцето свободно, не можеш да излезеш, да се разходиш на двора. И Господ. Не е ли нелогично в нашите умове да го съберем това? Аз бих казала, че много от нас в ситуациите, в които се намират, определено те не виждат, че Господ е с тях. Ние не виждаме, че Господ е с нас. Ние не можем да ги съвместим двете неща. Ние не можем да си помислим, че в затвор, в който ние сме, е Господ. Там, с нас. Хората, с които сме заобиколени, Йосиф, който беше заобиколен с хората, бяха убийци, крадци, бунтовници, бяха всичкото най-лошо. Кой от вас знае, че в затвора всички са добри хора, но все пак, за да са в затвора, има защо да бъдат там? Значи, тези хора са справедливо или не, но те са поставени по този начин. И имайте предвид, че Йосиф влиза в затвора с една присъда. Спал с жената на господаря си. Защото точно така беше. Това се носи. Причината, поради която той беше осъден и хвърлен в тъмница, беше тази. Всички те знаеха защо Йосиф е там. Да, Йосиф не го беше извършил. Той не беше виновен за всичко това. Но по този начин беше представен. По този начин го познаваха другото. Затворниците си питат: ти за какво си тук? Аз съм тук заради това, което съм направил. Аз съм убил 5 човека. Аз пък исках да организирам бунт против фараон, ама ме хванаха. Аз пък съм откраднал какво си. Ти за какво си тук, Йосиф? Моята присъда е, че съм спал с жената на господаря, ама аз не съм го направил. И знаете ли, те съм се смяли в лицето, защото никой не му е повярвал. Просто никой не му е повярвал. И Йосиф е трябвало да преглъща всичко това нещо, да бъде обвинен в нещо, което не е направил. Защо Бог го допусна да се случи за втори път? Първо, казах, че пътя му минаваше през тъмницата. Тъмницата беше този затвор беше невероятната среща, която беше оркестрирана от Бога, предопределена от години, за да се срещнат Йосиф и виночерпеца. Вратата, през която той да мине и да застане пред фараон. Вратата за неговото царуване. Не е ли понякога Бог има невероятно чувство за хумор? В най-трудната ситуация, в най-ужасните условия, Той те среща с хората, които трябва да срещнеш, които просто Бог ще използва за твоя живот. Аз ако бях на Бога, сигурно щях да приготвя хубав ресторант, щях да приготвя изискани условия, щях да приготвя много бизнес вечеря, може би, и да направя така срещата по-грандиозна. Все пак Йосиф ще става втори след фараона. Вижте, Бог е толкова нелогичен. Затова, където и да се намирате, не презирайте
и не смятайте, че Бог не е в контрол и Бог не е с вас. Не си мислете, че от най-трудното положение не може да излезе нищо и напротив. И за да покажа, че Бог има чувство за хумор, не е ли интересно? Тогава, когато си най-зле, и тогава, когато си в затвор, и тогава, когато даже нямаш свобода да видиш слънцето и нали, да се разходиш из поляната или по улицата, точно тогава Бог ти отваря врата за твоето царуване. Точно когато ти си на най-трудно място. Номер 2, това, което аз мисля, Бог върна Йосиф да провери дали той си е разбрал урока с братята си. Бог го върна, за да изпита сърцето му. Да избере как ще реагира Йосиф, да изпита отново сърцето му. Дали Йосиф държи още омраза, огорчение, нахраняване, дали все още Йосиф претендира, че е прав и че той ще царува. Бог искаше да го изпита. Вижте, чуйте ме добре, искам да ви кажа нещо. Когато едно нещо не се случва няколко пъти, значи Бог иска да ни каже нещо. Когато ни един и същи проблем с един и същи човек или една и съща ситуация се повтаря няколко пъти в нашия живот, означава, че ние не сме си взимали изпита. Означава, че Бог го връща, за да поправи неща и Той иска ние да променим неща в нашия живот. Ако една и съща ситуация в твоя живот, в взаимоотношение с хора, с работа, се повтаря, ти реагираш по един и същи начин и това продължава да ти се връща в твоя живот, означава, че ти трябва да промениш нещо. Сериозно да се замислиш. И трябва да зададеш въпроса, добре, какво трябва да променя аз? Защо Бог допуска? Номер 1, трябва да не реагираш по начините, по които винаги си реагирал. Трябва да промениш начина, по който реагираш към ситуацията. Йосиф отново претендираше, че той има право, че той не е извършил нищо. Той отново се чувстваше унеправдан в цялата история. Отново се чувстваше наранен. Той отново се чувстваше незаслужено предаден. Той не виждаше и не благодареше на Бога за това, че все още му е опазен живота и че през каквото и да минава Бог е добър Бог. Не, тук през цялото време не се казва, че Йосиф отдаде слава на Бога. Не се казва, че Бог беше с Йосиф, но не се казва, че Йосиф разбираше ситуацията, която се случва в неговия живот. И Бог го върна. Бог го върна наново, за да провери сърцето му, за да го научи, че по-добре даже да си прав, да оставиш всичко и да го предадеш в ръцете на Бога, който е праведния съдия. Вижте, в Новия Завет апостол Павел ни казва нещо, което е много силно. Казва, защо по-добре не останете онеправдани и защо по-добре не бъдете ограбени, а напротив, вие сами онеправдавате и ограбвате и то вашите братя и вашите сестри. Искам да ви кажа, че е много труден урок да не търсиш правото си, а да го отдадеш и да чакаш Бог да ти го въздаде. Когато да можеш да се смириш и въпреки всичко да продължиш да обичаш тогава, когато се държат с тебе лошо. Да продължиш да бъдеш верен и да продължиш да имаш желание за живот и да продължиш да търсиш взаимоотношението и начина да го поддържаш. Това нещо е много труден урок за много от нас и понякога на нас ни отнема много години, а някои хора, за съжаление, се остават християни цял живот ненаучени в това нещо. Това е много труден урок на характера. Но ако знаеш, че не е важно толкова дали ти си прав или не, ти не живееш за твоето право. Ние не живеем за нашите права. Ние живеем, за да изпълниме целта на Бога на тази земя. Някои хора
Това им е идеята. Живеят заради правата си и ги демонстрират, и ги търсят, и всичко. И когато някой им ги отнеме, тогава те не могат да простят, не могат да го преглътнат, не могат да продължат да живеят и решават да приключат за живота си. А ти не живееш за това. Аз не живея. Какво, че някой ми е отнел правото? Какво, че някой ми е такова? Да, човек е. Да, но един Господ има, който е над човеците и той вижда всичко. И моето право е в Бога. Ако аз имам права, то са в Бога. Аз нямам други права. И Бог никога не закъснява. Искам да ви кажа. Бог е праведния съдия и Той е владетелят, който си казва последната дума. И когато Бог е справедлив, Неговата справедливост е изявена и демонстрирана в този свят. Друг е въпросът, че ние не чакаме. Нямаме търпение да дочакаме Божията справедливост. Ние нямаме търпение Бог да се разправя с хората. Ние предпочитаме ние да се разправяме с тях. И пак, аз не казвам, че ние трябва да мълчим, ние просто трябва да сме глупави и трябва да ни мачкат. В случая Йосиф може би не е мълчал, но факт е, че той беше смачкан. Смачкаха го. Искаше или не, Йосиф го смачкаха тотално. Колкото и да се бореше, колкото интелигентен да беше, колкото и да беше красив, защото се казва, че беше красив, колкото и да се търсеше правото и изкусно да говореше, беше хвърлен в тъмницата. Смачкаха го. Може би се чувстваше безсилен, както някои от нас се чувстват. Безсилни. Чувстваме се смачкани и безсилни. Защото ние искаме по-човешки да реагираме. И ние се засяга нашата гордост и нашето чувство на справедливост. Това, което ние имаме право и това, което нямаме право. И вижте, Бог искаше да научи Йосиф на всички тези уроци. Много трудни. Йосиф стана слуга на всички тези затворници. Трябваше да започне сякаш от начало, че и по-зле. Сега изходната точка на Йосиф беше още по-лоша. Затвор. Лишен от свобода. Беше още по-голямо дъно. Защото ви казвам, че най-добрият цар е този, който е най-добър слуга. Този, който може да служи и да обича. Бог искаше да прекара Йосиф, за да види всякакви характери в затвора, за да види хора и да им служи и по някакъв начин да ги приеме. И да види, че в тези хора има души и има шанс за спасение. Бог го срещна там, както казах, с различни хора. Много пъти ние презираме определени хора. Ние си казваме, с този човек не става. Той е прекалено лош, той е прекалено безотговорен, той е прекалено мързелив, той е прекалено арогантен, той е убиец, той е пияница, той е наркоман. Всички. И ние отхвърляме и отказваме да имаме допир с такива хора. Или ако имаме допир и сме получили нараняване от тях, ние после се затваряме тотално. Но Йосиф нямаше къде да се затвори. Той беше в затвор. Той нямаше къде да избяга. Той беше принуден от Бога да им служи. Буквално. И най-лесно ще бъде, ако Йосиф приемаше с желание това нещо. Вижте, колкото повече се дърпаме от Бога и се борим срещу Бога, толкова повече времето на пустинята ни и на затвора ни се удължава и толкова повече ситуацията, в които се намираме, стават по-тежки. Така че, когато минаваме през неща, нека да приемеме, че Бог иска да ни научи и да бъдем готови и податливи да се обучаваме. Йосиф би трябвало вече да се зададе въпроса, добре, какво трябва да променя аз? И трябваше да има различно отношение към затворниците. И точно така беше. Затворниците приеха Йосиф, започнаха да го харесват, имаха взаимоотношения, допуснаха той да бъде техният началник. Телохранителят, тъмничният началник, също харесваше Йосиф. Така че
Йосиф промени характера си. Вече той не мислеше за себе си голямата работа, че е голямата работа и че той е царя, който ще му се поклонят всички останали, а напротив, той мислеше за себе си като един обикновен човек и съответно не презираше другите, каквито и да са, защото всичките бяха в едно и също положение. И вижте какво случи тази среща. Срещата на Йосиф с виночерпеца и с хлебаря. Те имаха сънища, разтълкува им сънищата, изпълни се буквално тълкованието на сънят на Йосиф и виночерпеца беше спасен и излезе от свобода. И вижте Йосиф какво му каза. Но спомни си за мене, когато те постигне благополучието, и смили се, моля над мене, продумай на фараон за мене и избави ме от този дом, понеже наистина бях откраднат от еврейската земя, а пък тук не съм сторил нищо, за да ме хвърлят в тази яма. А главният виночерпец не си спомни за Йосиф, но го забрави. Понякога си казвам, Господи, когато минаваме през трудни времена, като че ли вместо да се скъсяват, те още се удължават трудностите. Йосиф видя възможност и видяла виночерпеца врата и възможност да бъде благословен чрез него. Но Йосиф се опита да го направи абсолютно по човешки начин. Той създаде връзки, както ние го казваме в наши дни. Създаде връзки с шефа си и си надяваше, че ще получи облага от това. Много пъти ние създаваме връзки, познати, контакти с хора, които са по-добре или са на позиция и си казваме, чрез него ще ми дойде работа, чрез него ще ми дойде благословение. Сега като отиде той има връзки, оттам ще вляза, ще си намеря работа, Господ ще ме благослови и си правим нашите човешки планове. Забележете, че Йосиф не продума дума за Бог тук, като каза на виночерпеца. Не му каза, нека Бог да ти вложи в сърцето или аз разчитам на Бога. Няма такова нещо. Йосиф се опита по-човешки, но Бог отрязва всички човешки зависимости, които ние имаме. Всички. Да, Бог отваря врата и тези врати много пъти са хора в нашия живот, но Бог ги отваря. Разбирате ли? И Бог иска да спре всякакво упование, което ние имаме на човеци, защото Библията казва, проклет е този, който уповава на човек. Много пъти ние казваме, аз не разчитам на човеци, нали, аз не уповавам на човеци. Обаче ние имаме надежда, ние правим планове, ние виждаме изходи в нашия живот за по-добро развитие в човеци. Ще отида при тоя, ще го помоля, ще искам от този, ще гледам да имам взаимоотношения с испанци, примерно. Те ще ми намерят работа, аз ще се таковам и по този начин ние правим нашите връзки. Но искам да ви кажа, че Господ иска изцяло да разчитаме на Него. Изцяло да разчитаме на Него. Да, Бог ни благославя чрез човеци. Бог ни благославя и чрез животни, и чрез природата. Бог направи така, че снабди чрез една риба финанси на Петър, за да отидат и платят данъка. Също Бог направи така, че врани носеха на Илия храна, но Бог в повечето случаи отваря врати за нас човеци. Но искам да ви кажа, ще бъдеш разочарован и няма да ти излязат плановете правилно, ако ти тръгваш и се опитваш чрез човеци да си измъкнеш, да си оправиш положението в своя живот. Да, Бог, пак казвам, Бог работи и отваря врати. И вратите са хора, през които ние минаваме. Било вярващи, било и невярващи. Те са врати, през които ние минаваме и Бог излива благословението, но Бог ги отваря. Бог ги отваря. Когато Той прецени на Неговото си време. И едно нещо ще ти кажа.
Ако имаш врата, която не ти харесва толкова много, може би е много мъничка за тебе, може би е много грозничка, може би не е толкова луксозна, ти би искал една по-богата врата да ти се отвори такава. Но не презирай, влез през това, което ти е отворено. Влез. Не дей чака и не дей стой и си губи времето цял живот пред затворени врати. Използвай това, което имаш, това, което ти е дадено. Много е мизерно. Ще трябва да мина на колене през тази врата. През тази работа ще трябва да се смиря. Не ми плащат добре. Вършам мръсна работа. Не правдават. Тази врата е като през иглени уши. Вратата, която е била да влезе в Иерусалим. Трябва камилата да влезе по колена. Ще влезе. Бог е отговорен за вратите, през които да ни отвори и да ни затваря. Ние сме отговорен да хлопаме. Бог е отговорен да отвори. Това, което може да направим ние. И след изтичането на 2 години, фараон сънува и ето сънищата. След още 2 години Йосиф тотално беше оставил всичко в ръцете на Бога. Вече не се бореше за правата си, вече не търсеше връзки, вече просто се наслаждаваше в присъствието на Бога и беше с Бога. И вижте, когато го изправиха пред фараон, вече Йосиф имаше различно отношение. И той каза, Йосиф в отговор на фараон каза, не аз, Бог ще даде на фараон благоприятен отговор. Беше готов. Не аз. Не това, което съм аз. Не моето право. Но това, което Бог иска. Беше готов. Нека сега да отидеме набързо, с това ще приключа. Искам да отидеме. Какво се случва с братята му? Знаеме след историята, Йосиф става втори след фараона. Започват благоприятните 7 години на изобилие. Йосиф започва да събира 20% от жетвата на цялата египетска земя и да ги складира. Йосиф се е оженил, има 2 сина. Първият се казва Манасия, който буквално означава забрала, да забрави скърбите, които е имал. И втория се казва Ефрем, което означава плодовит, че Бог те направи, го благослови в земята на скръбта му. Там, през където Йосиф е изкарал най-трудно време, Бог го направи за благословение и го благослови много. Искам да ви кажа, без забрава и без прошка не може да дойде благословение и плодовито за твоя живот. Искаш да бъдеш благословен, искаш да бъдеш плодовит, искаш Бог да те въздигне, но трябва да забравиш и да простиш. Първо, трябва да забравиш и да простиш. Иначе никога няма да бъдеш благословен в земята на скръбта ти. И Бог няма да те направи да царуваш върху скръбта и върху цялото и да се издигнеш като цар на всичките си мъки, през които си минал. Но ти трябва да можеш да простиш. Това беше необходимо за срещата после на Йосиф и на неговите братя. Знаете, че братята му имаха проблем. Завист, омраза към Йосиф. И те бяха по-склонни да убият братци, отколкото да умрат заради братци. Но Господ започна да ги прекарва и тях през неща. В тяхната земя, в която живееха, не стана глад. По цялата земя. Стана трудно. Но нека да... Аз искам да взема малко повече време, за да говоря върху братята и върху срещата на Йосиф с братята. И ще го оставяме това за следващия път, защото Бог ще ни даде мъдрост, за да видим какво се случва в сърцата и на братята, и на бащата, и на самия Йосиф. Защото това е едно велико обращение, една велика промяна
в характерите на живота на хората. Разгледахме и Йосиф, видяхме неговия характер, как беше променен в неща. Но нека да видим, когато дойде пред изпита и буквално пред срещата с братята, пред онази стара рана, която му бяха отворили, дали наистина беше изцелена или беше само покрита, но това ще го разбереме следващия път, така че искам да ви оставя в очакване. И ще говорим също и за това какво се случва в братята и в неговият баща, в техните животи. Така че бъдете благословени и нека Святия Дух да ни даде още мъдрост върху цялата ситуация и поука след цялата история върху битие в живота на Яков, на 12-те родоначалника на Израилевите племена, на Йосиф и братята му. Амин. Амин.